нали, в моя случай, аз прекратих връзката. Mm-hmm. След тази единична случка. Буквално това беше единственото нещо, което ме потикна аз да приключа тази връзка. Добре. Така. Имайте предвид, че хората, мисля, които са във връзки, това за тях е ежедневие. Точно е това цукане. Това са пак те токсичните, в които в началото започнахме разговор с тях. А не всички връзки са токсични. Че всички... Не Добре, всички, но масата връзки аз, са например, така. ще ти кажа, нали, защото извинявам се, че давам пример със себе си, но хората най-лесно, особено когато става въпрос за чувства и за емоции, да, но от който и човек да питаш, буквално сега ще излезем на улицата и ще спрем 200 жени. Аз ти гарантирам, че 90% от тях ще кажат едно и също. Че са окей с това. Да, те ще кажат, че не го искат това, не го правят. Цяло, когато питаш жена... Аз мога да ти кажа, че правя част от това. Нямам против. Аз не се смятам за перфектна. Аз трудно споделям, когато имам някакъв проблем. И не ми е така да седна с теб на масата, веднага да ти кажа това и това, мен това ме тормози и така и така. Отнема ми време, нищо, че с моя приятел сме вече изключително близки. Отнема ми време, така че да не стоя, не се цупя и не се държа като малко дете. Просто и той вижда, че нещо ми има, нали, то започва да личи по някакъв начин в поведението ми. Обикновено питаме какво става, аз казвам нищо. Не гледам лошо от другия край на стаята. Просто усеща, че има някакво напрежение. Казвам, ще споделиш ли? Така, често ти казвам, ако някоя жена ми се нацупи и ми каже нищо... Не съм се нацупил. Да, в смисъл, цяло лечи си, че нещо не ти е как трябва да ми говори с нищо. Точно в този момент съм си служил маратонките и съм излязъл.